рицари, сменихме влакчето. Трябваше да питам някакви хората за билетите горе, защото не бях сигурен дали билета ми важи. Казаха ми, отиваш на 6-та платформа, аз точно дойдох, даже тичах да го фан. Дано сме на правилния път. Пичовете от метрото ми казаха къде да отида. Добре. Сега трябва да фанем М1. Просто всички хора вървят насам. Сигурно насам. Много по-лесно е между другото, когато хората около тебе говорят английски. Аз даже бях забрал какво е това чувство да можеш да попиташ на английски. И те да говорят на английски, без да се чуят какво ги питат. Да, това е последната спирка на всички. И сега трябва да намерим М1 къде е. В принципа и тук е спирката надолу. Тук ми изглежда много хубаво. Много яко, бе. То по принцип в Италия ми е много любимо място да хода. Съм идвал в Милано никога, така че сега ще ми е за пръв път. Се поразходиме малко. Ще ви снимам нещата отвънка, само както предполагам очаквате, просто защото нямам пари да влизам вътре. Б, за толкова пари, като знам тук в Европа какви са забележителностите, нещо не ми е... Ой, мерак да ги давам. Разходиме наляво, надясно, нагоре, надолу. Имаме време. А раницата след толкова много седе, буквално няма сеща. Аз знаех, че ще свикна. Лошото е, че свикнахме чак в Европа, като се върнахме, но тук има дворец. Ето рицари. Какво става? Това е замъка. Сега ще го бешарна много. Това е замъка с Форцеско. Примерно. Нещо такова. Най-дебелия замък тук, между другото. Тук е живял фамозния херцог на Милано, бе. Построен още 15 век. Чакайте да не се снимам мен, а да снимам замък. Построен още 15 век. Обаче след това са го раздули още повече. Имам много интересни неща, но според мен най-интересното тук е, че Да Винчи работил тук. Грандиозно е. Айде, влизам. Това е много голямо, бе. Сега въпросът е през коя от портите да минем. Мисля, че ей та. През тази ще минем. В момента тук е пълно с музеи на всяка... Трябва да видим, не съм изглежда готов. Да, мега грандиозно. Тук на времето са живели всичките шефове, бати. Всички тарикати са живеели тук, а сега отиваме към Триумфална... тук не е Триумфална арка. Тук е на мира. На времето още Наполеон е бил почнал, ама хората не са се изкефили. И по-късно са я достроили, обаче вместо да е Триумфалната арка за войната, са я направили в името на мира. И паркчето сега ще обиколим тук. Има много як парк. Аз ще ви кажа за него малко, само да стигнем. Ето я, рицари. Триумфал. Арката на мира е това.
А този парк тук, между другото, на времето си е било царската градина. Тук само шефовете са може да идват. Но в днешно време си е място, където след дълга разходка за гучета, мучета и такива неща, идваш да си чилнеш. Паркче, има повеселително такова даже тук. Но сега отиваме към домото. Там, къде е наистина интересното, тук е съществената част на Милано. Защото имаме, колко часа имаме тук? От 8 до 1, 3 часа. Не, 5 часа. Да, имаме 5 часа тук. Естествено ще гледаме малко по-рано да отидем на летището. Дано успеем да снимаме всичко. Айде, сега имаме 20 минути разходка до там. Само направо е, май. Абе, много е красиво тук, само слънцето малко. Мега красиво. Ето го метрото, дето мога да го фанем, ама не мисля да го фанем. Ето го, Джузепе Гарибалди, бати. Рицари, това се казва Вия Данте, улицата на Данте и е витушката на Милано. Walking Street такова. Ма всякакви неща. Тук са всички флексъри излизат. Аз обаче просто нямам какво да флексвам. В момента сме на прибиране. Изкъпах се в банята на летищата, между другото, защото миришах на пор. След колко са? Значи 3 часа чакаме, 2 часа 5, плюс 12, след 18 часа на път миришех до болка. Трябваше да се изкъпа в банята на летището, беше много забавно. Гледахме... няма ви казвам как ме гледаха, ама изобщо не е без. Вече миришат 10 пъти по-малко. Само дрехите, къде съм ги умирис. Ама какво ви говоря толкова за мене? Я гледайте какви, на какво го яко мяко се летище. Буквално в сърцето на Милано. Много добре, рицари. Вместо да се фащаме на метрото и да харчим пак грешни пари, успях да стигна за без пари до тук. Мисъл, едни 26 лева, дето би беше билета за метрото, аз... Как 26 лева, бе, мой? 13 евро. Ето го домото, рицари, обаче преди домото ще отида да видя Пиаца де Мерканти. Това е исторически, готически такова, но създавало разликата между новото тук на Милано, новата част, модерната част и старата архитектура. Ето и рицари. Дейв Торба. Еми, това е Пиаза де Мерканти. Тук пише нещо, ама не мога да разбера. Ще само на италиански. Хайде хора, стигнахме. Чай сега, тук се пресича като в Виетнам. Добре. Това по принцип е сърцето на Италия, или така пише в интернет. Аз реално съм бил на... Мисля, че съм бил на по-хубави части в Италия, но наистина не мога да се направим. Грандиозно. Значи това е
Катедралата. Първо сме на площада Домо. Площада се казва Домо и катедралата също така. Това е една от най-старите готически катедрали в света изобщо. Много хора го описват като сърцето на Италия. Наистина е уникално, но не знам дали бих казал, че е сърцето. Не ви казвам, аз до сега в Италия съм бил няколко пъти, но никога в Милано. Нечувано красиво и огромно. Хората хранят гълъби. Има яки кафета тук. Примерно Домо 20 на терасата, брат. Там ще стават най-яките гледки за катедралата, но както знаете, финансовото ми положение не ми го позволя. Тук е много голяма класика, хората хранят гълъби. Селфита, снимки, нон-стоп навсякъде. Ето колко много гълъби, аз много мразя гълъби между другото. Рицари, а вие видяхте ли новата колекция, която са пуснали най-нечуваната колекция? Заклевам се, аз вече нямам търпение да пристигнат новите артикули. Хора, има най-топ изпълненията на най-добрите цени в Европа. Доставката е до един ден, така че не знам какво чакате. iStyle, промокод RICAR10, взимате 10% намаление. Чакаме ви в сайта, влизайте, цъкайте, много ще ми помогнете наистина, рицари. Яко напред и нагоре. По принцип има вход, ама ето се вика, бил съм в много катедрали, няма смисъл. А то конник, сега чайте да ви каза с конник. Реално тази катедрала са простроили за повече от 600 години. Не са го бързали много. Ама вижте какви са. То е навсякъде, уникално. Айде хора, и сега влизаме в галерията на Виктория Емануеле II. Това е един от най-старите молове изобщо в света. Не е най-стария обаче, нали? Има повече мрамор, отколкото в някои замъци има. Аз се вика хола на Милано са го кръстили хората, защото си има кафета. Има си места за чилване, има си места за пазаруване, има всичко, което ти трябва. И е много грандиозно. Аз съм бил в друго нещо такова, в смисъл абсолютно също изглеждаше, но не беше в Милано, чай да видя къде е било. Да, бил съм в същото, но в Неапол. Там се казва галерия Уберто 1, нещо такова, някакви такива. Уберто първи, не едно. Тук като политик почнах да говоря. Огромно е. Ето го. Луи Вито. Да вляза ли? Мен няма ме пуснат така. С мурикамите. А не, това не е муриками. Муриками е това, да? Има Прада, има работи. А тук сега търся някакъв бик има. Дето този бик, хората се въртяли около него за късмет. Трябва да му стъпиш на пешаците. Да се въртиш в кръга. Вижте ги. Полицаите тук. Монклерчето обаче. Монклер и Монблан. Тук всичко е много, много готическо, много средновековно, уникално. А това между другото е най-известната опера театър в света. Това е театър Ла Скала. Това е буквално висшата лига на всичките опери в света. Тук са пели хора като Лучано Павароти, Мария Калас.
направо... А отвънка не изглежда нищо специално по принцип. Но това си е висшата лига на всичките опери. Най-сериозната в света. Ако си фен на опера, тук задължително трябва да дойдеш. Аз замислям, че сестра много обича да ходи. И взема някой път за някоя прожекция, като събера малко пари. То не е прожекция, то е представление. За някое представление ще събера пари да дойде да гледа детето. Детето, тя си е жена вече. Сега ще минем пак през галерията и отиваме да видим Кралския дворец, Палазо Реале. Там е къде живее краля, къде е живял краля. Ама още не сме намерили това бик, къде искам да отида да намеря бик. Тук някъде трябва да има Сваровски, Диорчето, Прадата, всичко е тук, бате.